Здравейте всички уважаеми колеги, приятели и клиенти. Днешното видео ще покажа първи урок по плетене на браници, обаче са православни. И ето избор, който имам сега. Значи, ако искате да знаете какви дебелини аз използвам, повече използвам 2 мм. Понякога могат и да 1,50 мм. Но аз използвам 2 мм, но зависи какъв искате вие да е браницата и топчета. Ето, избрах зелен конец. Ще ви напиша в коментарите в описанието какви видове и колко метра трябва да е конец за 100 или 50 възела за браница. И почваме. Тук просто навивате на пръст и после вътре пъхате и завръзвате, като обикновено. Това възел трябва да е на дънта почти. Тези две пръсти сгъвате. И всички три пръсти са работни. Почваме. Тук почваме така. На големия пръст навиваме. Е така. Тази петелка слагам на тези две пръсти. Ето така. Тук трябва да има, който държи този скелет. От тук взимаме тази долната част, която ще се използва. И слагаме на големия пръст да стане като петелка. Дърпаме малко този конец. И тук взимаме, отдолу, под този конец взимаме. Завършваме тук. И тук трябва да стане като кръст. В петелката пъхаме конеца и дърпаме цяло. И не забравяме да кажем Исусовата молитва при всяка петелка. Пак същото начин, само по-друго. Завиваме, отдолу взимаме, завиваме тук и между където кръстените като кръст, пъхаме под тях и дърпаме цял конец. Аз вече предърпах конеца и сега това, където пъхаме този конец под него, сега използвам този. Завъртаме по същото начин, тук слагаме и тази, която в началото на видео съм показал, който има петелка, слагаме на този пръст. И малко дърпаме. И това въздълче трябва малко да издърпаме, за да не избяга после. И този конец, който ние вече завихме тук, между този и този пъхаме целия конец и дърпаме. И ето, издърпах конеца. И така стана. Трябва да е точно така, както е на видео. И така, тези двата пръста освобождаваме. Тези два петелки остават за основа. Този възел трябва да внимаваме да не избяга. И така, освобождаваме двата пръста. Освободихме и така стана. И дърпаме двата конци. И може малко да се подърпа петелки, за да оформи красиво топче. И надолу малко се спуска. И ето. Как да дърпим
към основа, към възела. Като ще вземете край на конеца на петелката и дясната. И дърпаме. Малко старайте се да не е близко към възела. И ето стана два петелки. Как трябва да се махна? Като се гледам къде отиват тези конци на петелки. Ако тази част на петелка отива първо нагоре, трябва 3 пъти да се направи за издърпане. Ето. Отива нагоре и дърпаме. Остават 2 пъти. Сега гледаме къде пак отива. Отива на средата. Дърпаме пак. И още един път. Отива пак нагоре. И дърпаме нагоре. И дърпа. Ще видите кой конец трябва да се дърпа. И петелката малко надолу да се дръбне. Тази, която стърчи. Дърпахме. И затягаме първата петелка. И пак същото повтаряме на втората. Тази отива нагоре. Значи дърпаме нагоре. Сега отива надолу. Значи трябва да дърпаме отдолу. И пак отива нагоре. И така се прави. Едно топче. Още един път показвам. Само малко ще по-бързо ще направя. Слагаме така. Навиваме. Слагаме на големия пръст. Така. Тази петелка слагаме на двата пръста. Така да стане. Отдолу нагоре дърпаме конеца. И слагаме на големия пръст. Да стане петелка. Завиваме. Взимаме отдолу. Завиваме. Тук трябва да стане като кръст. Слагаме вътре петелката и дърпаме цялото. Пак същото начин отдолу взимаме. Завиваме. Между този кръст. Слагаме. И дърпаме. И сега този конец и тази петелка, която държи този конец. Този конец завиваме. Взимаме петелката и слагаме на този пръст. И между трите. Продължаваме. Дърпаме. А материалите ще напиша в описание също. Какви трябва. И дърпаме петелки. Ето. И стягаме силно. И гледаме къде отиват. Първото отива нагоре. Дърпаме нагоре. Втората част. Втория кръг. Отива надолу. Значи дърпаме надолу. И пак отива нагоре. И гледаме да е красиво. Сега втората част на петелка. Отива нагоре. Значи дърпаме нагоре. Отива надолу сега. Дърпаме надолу. И после
горе отива. И дърпаме. И това. И така стана двата възела. Вече стана красиви два топчета. И затова за днешния ден и за днешния урок приключваме. После ще има продължение, втора част на урока. Благодаря, че гледахте. Довиждане.